Здравейте хора, аз съм Димчо и днес играем Майнкрафт Айде, представи се, бе! Анатолий Кейтобес. Окей. Може да регистрираш вече. Да, хора. Аре, бе. Почваме да... За три. Ело, абе, тапак. Газ... Не, аз няма да бягам, между другото. Аз ще бягам. Но ще се изхъби храната, има ли смисъл? Ами ще убием някакви прасета. Да, Като бе. тебе, лол. Ще убием тебе. Аз няма да бягам. Къде отиваш, бе? Къде отиваш, бе? Леле там, бе. Напред. Ние сме води. Защо толкова ме засичаш, човек? Казваш нещо, при мен нещо много бъгъл става. Не знам, аз те чувам нормално. Зомби! Ана чопала халяха, алахар барча, алахар... What the fuck? Мене засечи, край. Бъгна би Майнкрафт. Сериозно? Да, наистина бъгна би Майнкрафт. Ще ти бръкна в окото. Хора, Аз как ти изглеждам в момента? ами изглеждаш... държиш... мръдна. Държиш... Готово. Въртиш си главата, сега имаш един меч. Готово бе. Добре, нека си вземам пържолите. Трябва това го снимем за втори път. Не ще бати фейл вече, човек. Почнем да снимем, падна ми в дупка, където не мога да чупим. Кой иска да сметим? Баба ми. Баба ми иска да сметим, бе. Къде си, бе? Анатолий! Аз не мога да бягам, човек. Ами аз да не мисля, че бягам. Аз искам, да мен ли има три бутчета, човек. Миначи. Айде отивам някой. Thank you very much. Чакай, имам още. Не ми трябва. Къде отиди, бе? Подарявам ти ги. Теле. Скъпоценен подарък. Много мило. Уоу. Алахар барч. Човек, Аз съм Тарзан. ще спирам да снимам с това фрапс. Ами много малки картини, много малко видеото става. Да, става смисъл... Ама в момента стигаш ли? Да, бе, снимам си. Между другото имам 2 кожи, 2 връв, един... Човек много засичаш, бе. Абе, не знам какво става, бе. Гледай го как засича. Що ме удари, бе, нещастно? Не са баш, човек. Аз ако искаш, ще те припее сега. Анатолий те удари, не левствай. Човек, засичаш, бе, когато говориш. Абе, не знам какво става, бе. Са нерве, той. Чакай, аз съм... Още ли може да те чупим на 3? Кой ще учи първи? Ело, 2. Ей, ти не е често. Но пак съм първи. Тук може ли да чупим вече? Не. What the fuck? Айде, аз ме ли сега? Ма човек, тук някой слага глупости. Къде си, бе? Бе, тук паднах. Крипър! Хелп! Ще избухли всеки обед. Има и скиляр. Да, бе, аз ги виждам, бе. Не съм кьора. Ей го скиляра, гледай го. Бас. Здравей, не гледай, Анатолий. Човек, тук някой е живял, между другото. Има кокошки, отивам да ги избия. Аре, бий ги там. Аре, бе, бреба. Курво. Абе, това после трябва да го правим, бе, и много си нещастни. За тук Кристиан Талев се псува най-спокойно в YouTube, пък нищо ли му казват. Ама ние сме геймари. Колкът си, бе? Стига, бе. Това беше с ръката, аз дам че взе и половин сърце. Това беше с ръката, бе. Може да чупим. Не можем. Тъй. Не можем. Аре, по-надалеч са. Да, бе, ние си вървим по-надалеч. Чай да пробвам да ти подаря, Аз съм първи. Ние сме войници, ще вървим напред. Ти си малък дечко и пееш навред. For fuck's sake. Ще да падна. Добре, човек. Виж! Анатолий! Може да чупим. Това е близко до спалня, трябва ли още много далеч? Не, може да чупим. Кол! Аз учил да убия кола, човек. Кона. Отивай да убиеш кона. Коля, де, извинете.
Убий Ела икона. би. Убий икона. Кончето малко ще го изяде. Ще кликне и ще го поеме. Ай, човек, ти си прав. Кристиян Танев си псува. Ние ще псуваме, бе. Няма псуваме, ние сме културни. Аз виждам къща, човек. Къде си? Аз виждам овца. И ми даде вълна. Видях. Заек. Ей, зайче. Искаш подаря нещо. Кой там? Зайче ли, бе? Аз за първи път виждал зайче. В байка. Аз го убих вече. Искаш ти подаря едно нещо. Кажете хай на YouTube. Не. Ана, бе. Кошка. Дай ми малко да я ям. Не може. О, мерси за гея, каза хай. Много засичаш и его се чуеш. Да ми съжалявам. Прави там нещо теглиш, какво ли правиш? Не знам, това може би, защото компа е претоварен. Поправи компа. За буса чуваш като истински мъж. Дърво, върде го и грифаме. Зомби, да вериш чуля работа. Брат, аре, вече събираме дърва, глупости. Чакай, човек, да се отдалечи малко. Окей. Айде да събираме това дърво, ако искаш, защото аз нямам нищо да ям. Та имаш ли някаква храна? Не. Става ли в мене да са дърветата? Добре. Ти се бъде, тя после ги дай на мене. Това не може да се чупи, човек. Не чупи се. Няма ли... ето, обикновено дърво. Так му викам, няма ли обикновено дърво и той? Дай ми събира и аз събира после това. И аз събирах едно обикновено. Човек, гледам нагоре 30 FPS, даже се дига. Гледам надолу 20 FPS. Шибания фрапс. Аз нагоре гледам около 50 FPS, надолу около пак толкова. Не знам. Сега в момент съм с 30 FPS. А пак лагва мощно. Странно. Нещо за ятели имаш ли, брат? Не знам. Аз ще обра. Лека ти пръс. Чакай, аре, ла. Какво правя? Къде си? Ти къде си, бе? Аз съм при олова дърво. Виждаш една голяма висока кола? Да. Иди при нея. Там се чакам, защото... Там видях някакъв човек там. Вера, го бим направо. Това да ли си ти, бе? Аз сега лявам храна, човек, не мога да бягам, с теки беше ще обра. Съжалявам. Къде си, бе? Говоря ти за Мерцедеси, бе. Отивам при она високата сграда, кола, там знаме или там който си. С кабел стола? Да, същата. Къде си точно? Аз съм почти при нея. Аз съм точно до нея, смисъл там. Ето та, погледни наляво. Обратно. Ето, дай ми някаква храна, че убирам. Аре, идвай. Спасибо, моля те. Аре, бе. Ти ме биеш, аз си храна ти давам. Да. Ба, си нещастника. Може ли още? Мога да речи. Аз ще изяма една златна ябълка. Браво. Аре вече да се закопавам под земята, искаш. Прекалено много е това. Близко до спауна и се притеснява. Какво те интересува, ти си под земята? Хубаво, ай се закопая човек и там вижда много дървета и това. Чакай. Ще да направя същата грешка, като в синглплеера. Аз да обработвам ли дървет? Не, аз моите си ги обработих. И аз си ги обработвам. Секунда само да направя кирка. Лопата. Направи на мене. Да, бе, много искаш. Нали заедно оцеляваме. Окей, бъзикам се. Тук си заседим едно дърво. И аз имам саплинги, сега ще засия. Човек, дай ми онова бяло нещо, дето го дадох, бе. От колко ли си дето се правиш? Да, бе, костен прах, дето расте по-бързо.
Да. Ма това го използвай да си направим после такова е. Аз ще го използвам за дървото. Прави готово. Уау, това тук е много просто. Това да прави ли стълба тук нагоре? Да. Лол. Да, хора, ако ви омръзне, мога да минавате към следващия клип. Уау, Сант. Ние сме баси дубовете. Знаеш как ще красим клипа? Майна, той това тук вода има е. Го направи, бе. Вода има тук е. Ами, защо точно тук я пусти? Знаеш как ще красим клипа? Как? Люб 1 и Люб 2 оцеляват на Майнкрафт. Люб 1 и Люб 2 оцеляват на Майнкрафт. Точно. Ето така. Лол. Аз още съм гладен. Ами, намери се храна. Не мога. Тя е толкова далеч. Бас, Го правиш, бе. Защо точно до водата реши да го направиш? не знам, защото съм про. Не си ли към про? Един сървър ли може да направиш? Ами, съжалявам, ама аз съм много Между про. другото играе в PvP България. Ами, колко пъти ще кажеш? Еми, не помням на хората, ако са превъртяли клипа. Да, играем в PvP България, ако си привъртяли клипа. И това тук стана яка стълбичка, между другото. Ами, човек, защо точно до шибалата вода е върх по-нататък? Ами, аз вече го изпопах, не мисля. Аз пък сега ще закопая тебе. Стига, бе, искам гроб тук. Човек, ако го направиш тук, ще направи едно нещо в клипа, което няма ти хареса. Кажи. Ще псувам като някакъв полудял. Ей, знаеш ли как? Мога да ти затворя и ще си играй сам. Аре, човек, става вече топло. Ари, идвай за това. Къде ще настояш? Ами, пребайки ти, лол. Ей, Добре, стига, ще умра. Добре, стига. Ами, аз там направи някаква капак това улова. Чакай, сега ще направя врата. Ами, направи ga ти без мен. Ами, не мога, нямам как беше. Крафтинг тейбъл. Трябва да се пазим от зубаците. Ей, там отгоре имаше, бе. Дай би кабълстон. Що го правиш, бе? Ами, трябва, бе. Ти си луте. Ти ще ме закопаш, манис. Няма, човек, искам да направя покрива, за да може да ли падат някакви зубаци тук. Окей. Къде е кабълстона? Не знам, фърнах ти го. Не съм. Димо протил са го викали. Фърли ми цвете даш. Подарявам ти го. Между другото трябва Никол. Само казвам, за първата нощ тук оставаме. Да, за първа нощ. Сега много е тъмно, бе. Майна, ти какво направи, бе? Запуши да ли падат някакви зубаци. Поне едно е тук отвори да има светлина, е. Не, ще направи печка. Къде е крафтинг тейбъл? Напред тук е крафтинг тейбъл, бац. Абе, баца, ти какво си направил, бе? Ти какво си направил? Защо го пуши, бе? Чакай, бе, баца, бе. Дай да направим се една печка. Абе, пак! Дай го веднага, бе. Чакай да го оставим долу в къщата, бе. Ами сега запушвам, човек. Да не влизат някой зубаци. Окей, ма ние нямаме кол. Ами, просто аз ще направя един въглиш, просто ми дай шибаното кабълстон. И аз ще кажа как може да се прави то чуе без това. Как беше? Кол ли как ли беше? Да. Аз за първи път играя Майнкрафт, да знаете. Давай за първи път да играем. Ние сме нубс БГ. Люб 1 и Люб 2 оцеляват в Майнкрафт. Да, Люб 1 и Люб 2 оцеляват в Майнкрафт. Така ще е заглавието. Да, не. Ще кръсти двама Нуба оцеляват в Майнкрафт. Точно, и това става. Добре сега. Сега бе едно дърво. И защо направих това нещо, бе? Бас, тъпя съм аз. Какво направи, бе? Ония сапли, дето стана голямо дърво, с него се правиш и това кол. А сега само ми трябва лего.
Как бочи въка чупи ляка листа? Какво ти щупя? Листа, там ще пали някакъв саплик. Саплинг ли искаш? Ето саплинг. Така. Добре са. Май на дърно хората виждат нещо. Дърно. Не, корец. Що така? Не бе, ти мога да сложиш таковата. Готово. Та печеля нещо, и аз се замко. И с кого печеш дърво? Да. И сега така ще остане ли да свети? Не. What the heck? Ама, забравих как се правеше торч без... Чакай, така ще направите. Аре. Не бе, тали торч бе. Аре да търсим кол. Аре. Аз сега кирка. Бачи тъпо, дай ми кирка. Стига ма удре бе. Дай кирка. На ти кирка. Перси. Аре, така ще купаем да търсим кол. На лов за кол. Fuck yeah. Знаеш какво ще направя? Ко? Сега ще видиш. Знаеш кой е? Кой е? Аз имам една идея. Нека да таковаме. Да спрем клипа за сега и да се върнем, когато сме намерили поне малко кол и да сме се оправили. Човек, аз ще бъда, дай храна бързо. Добре става. Нямам. Добре, хора, да връщаме се точно за тези. Окей, хора, пак сме тук. Поправихме се малко. Аз отидах, намерих малко айрон. Анатолий ме убие. Между другото, аз не съм тука. Къде си? Аз съм при... Няма да кажа. Аз съм при майка си. What the fuck, ко правиш сега, бе? Това беше паяк, аз го убих. Това беше паяк. Добре, идваш? Да. Мисля, че на там беше спауна. Това беше паяк. Паяк, аз го убих. Чекай се, мисля, че на там беше спауна. Не, оттам беше спауна. Насам. Между другото, Crossfire е тука. Той ли забрали да сила обедно, ние ще силаме, що сме яки. Ко каза? Да, песен не забрани да снимаме ли? Така ли, той ли иска да сила тук? Някой любове тук. Абе, той не мога ми каже, бе. Чули, бе, какъв беше Crossfire ли, какво беше? Това е овняра на сървъра, бе. Ля го обиждаш. Съжалявам, Crossfire. Анатолий. Ела до мен. Свали си бронята. Защо? Така, и гледай, пусни си F5 и гледай там, дето гледам аз. Умно. Добре, така ли? Насам. Точно така. И? Чакай. Чакай да махна. Човек, ти си момиче. Виж скелече. Лол. Да, така. Хора, това беше всичко за клипа. Дано ви хареса. Абонирайте се, харесайте и там всички глупости. Вие си му знаете реда. Аз бях Димчо, Аз бях Добекс и вие бяхте с DCGames. Надявам се да ви хареса и чао!